Резултатите за първите 9 месеца на 2019 година по отношение заетостта на хората с увреждания са окуражаващи. 11 780 хора с трайно загубена, трайно намалена работоспособност съответно са започнали работа за тези първи 9 месеца, като това е почти два пъти повече спрямо броя им за същия период през 2018 година. Все още е рано да анализираме какъв е резултат от прилагането на квотите за хора с увреждания. Даде се възможност и тези работодатели, които не могат или не желаят по някаква причина да изпълнят това задължение, да заплатят компенсационна такса. Към момента от 110 предприятия за 549 работни места за трите месеца, които реално се прилагат квотите, са внесени 92 244 лева, 39 проектни предложения на стойност 1 827 000 ще бъдат финансирани тази година по компонент 1 на Националната програма за достъпна жилищна среда. Към втория компонент лична мобилност, т.е. финансиране на преустройство на автомобили на хора с проблеми в придвижването и долните крайници. Интересът беше по-слаб. 7 проектни предложения, 4 са предложени за финансиране. По линия на другия закон за личната помощ, който действа тази година, също Агенцията социално подпомагане, която прилага закона, така направи организация, за да може своевременно да се обработват постъпващите заявления от хората с увреждания за индивидуална оценка. Над 160 000 са постъпилите и съответно оценените към момента хора с увреждания, като някъде от порядъка на 18-19 000 от тях са заявили потребност от лична помощ. Сумата от 3 милиона е първата сума, която не ще бъде разплатена от Агенция социално подпомагане към общините. 217 са общините, които за месец септември са сключили в качеството си на доставчик договори с лица, които предоставят лична помощ. Как гледате на предложението на бизнеса, нито работодателя, нито НОИ да плаща първите 3 милиона болнични? Според мен това са крайни предложения. Ако се търси съгласие, то трябва да бъде някъде между тях. Но към момента не е предвидена промяна в проекта на закона за бюджета на държавното обществено осигуряване. Знаете, че принципно ако има промяна, тя трябва да бъде с промяна в кода за социално осигуряване, където е регламентирани условията, достъпа до паричните обезщетения за временна неработоспособност. Така че този въпрос се дискутира, но към момента все още нямаме взаимно приемливо решение и предложение.